И така, здравейте, приятели, за пореден път ще кажете, започвам в Manager Mode, на място на Manager Mode с Northampton Town. Сега ще питате, ще си кажете, то всеки ден започва Manager Mode. С Ливърпул съм сериозен, както виждате, качвам си, но просто не мога да намеря подходящ отбор за втори Manager Mode, с който ми е интересно да ми е добре. Затова сега мисля да не е в Англия, да не правя Manager Mode с отбор от Англия, тъй като правя с Ливърпул и той от Англия просто ми писна така да кажа само от Англия, затова мисля да започна с отбор в България. Чуя се, разбира се, между отбора по Ботеврат, един път започнах. Не се получи много добре. Етър Велико Търново. Литекс не. Локомотив Пловдив, Локо София, Лудогорец. Мисля с Берое да бъде. Старозагорци е един доста добър отбор е Берое. От Б групата не ми харесва никой отбор, като да ги гледам. Ами да, с Берое ще бъде. Ще опитаме да достигнем с тях доста величини, така да го кажем. Само че стадионът няма да бъде Европарк. Не ми харесва толкова, ами ще бъде. Нека един кой стадион да бъде. Един от любимите ми стадиони, сега ще ви го покажем и на него да си играят мачовете ни. Ето го. С 10 000 души. Мисля на него да бъде. Въпреки че стадионът на Берое не е точно такъв тип, но затова ще се чудя. Парк. Стабилен стадион е също, но Forest Park Stadium не. Не, тия вече са големи стадиони на тук. Ами освен да бъде този. Ами добре, това ще бъде стадионът ни. Forest Park Stadium. Така. Клан Костюмист, 5 минути, Professional. Да. Тук си пиша името. И сега ще видите кои играчи ще продам и кои съответно ще взема. И така сега ще видите кои играчи ще продам. Значи, Весени Пенев, 29 годишен. Трансфер лист ще го сложим. Алберто Уизериро. И него ще го пуснем. Така. Каят Диас не. Фернандо Ливраменто. Също не много играч. Тодор Христов. Не. Георги Андонов. Ще го запазим за сега. Теодор Скорчев. Не. Его. Пламен Тенев. Ще го пуснем. Райнов. Мартин Райнов също. Иван Горанов не. Имаше на место. В принцип Георги Божанов. Ами тези тримата ще бъде. Сега ще видите кой ще вземе. Ето вече продаваме един играч. Пламен Тенев. За 160 000 на монтаж. Взимаме един играч. Георги Самов. Свободен агент. Ето че продаваме втори играч. Алберто Уайзеро. За 130 000 на някакъв отбор там. Не съм сигурен. Сега най-вероятно ще привлечем и нападател. Преслав Йорданов. Ще ми ще успеем. Още един играч не иска да се ни пенем за 110 000. 150 е ваш. Така. Да, привличаме Преслав Йорданов. Много по-наме. Централен нападател. Ще ни свърши работа. Така, сега ще видите как точно това ще бъдат новите ни попълнения. Да, няма какво да давам повече. Сега ще видите как точно ще наредя съставът ми. На вратата Кирил Акавски. Пред него Педро Елгенио, Иво Иванов.
Владимир Зафиров, Весен Пенев, Георги Сърмов, Елиас от тук, Давид Каядо Диас, зад нападателя, Фернандо Ливраменто по крилото, Слав Йорданов на върха на атаката и Тодор Христов на другото крило. Тук Здравко Илиев, Родолф Латанов, Пенчев, Елио, централна фото също португалец. Тук резервите и Теодор Скопчев и Иван Горнов. Това е съставът ни. Чакайте следващия период, в който ще видите и първите мачове срещу Лотеврат, Черноморе и Монтана. Надявам се този период да ви хареса и чао.